Айде бе, да използват и хората, той на нищо не прилича вашето. Ама гледай се работа, ма. Как си гледам работата? Си Гледай гледам се работа, ма. работата. Гледай се работа, се закачена на... Кой знаеш? Излезе ли праскоите? И сега ми казваш, гледай се работа, а? Гледай се работа. Ставай да ми е. Ставай, защото виж колко стана часа, заминавам си. Почуй се, ма. Абе, целият си отстран, бе, човек, как да те оставам? Къде съм се? Сега разнасяш лайната, ще идеш в кухнята. Стола до сега го прах. От лайна. Всичкото правиш, Симон, само ти правиш, ма. Йоро, излез да видиш какво Видява, се случва. Иди виж и банята, иди виж всичко. Кой да види? И на този стол няма да сядаш, нека да изсъхне. Да. Под масата Видях. има един стол. Няма, аз малко ще тръгвам. Мивка, сигурно, всичко, аз винаги, дръжки, кранчета, аз всичко ми е. С две. Не вижда кой прави. Виж го. Ти видя и стола, видя всичко, Олега. Йоро видя, бе, не е Кьоро. Йоро гледа. Ама гледа, че почувствам какво съм стояла, какво си правила. Да има пита, какво правиш как дойдеш? Логичен въпрос за да какво правиш, като дойдеш за един час. Какво правиш? Ми дай 2 часа. Ами 3. толкова си ми плаща пена. За 1 час кому да направи. Как се правят на хитри, сега ма правят тук всичките на проста. Ма аз съм, че съм проста. Защото хората казват, хвърли му ключовите, замай оттам. Ти знаеш как ми се карат кучиите, като кажа? Какво правя и колко ми плаща? 1 час малко е. Каза, как не ги е срам, той взима 300 и колко лева пенсия. Срамота. Ти от колко дойде днеска? 12? 12 без 15. Час и половина си тук вече. Спряла ли съм се, Йора, откакто добре? Аз видях. Аз сега се загледах каката, нарекал да я видя. Не ми признават нищо.